Здравейте, вие сте с най-драматичен и трагичен епизод на Inglourious Guns, където всичко е сайко, майко, пайко и хайко, защото е много трудно да организираш Димитър Дринов, моите скъпи гости, както вече му казах името Димитър Дринов, и Благой Иванов, печената тиква Душко Добродушкова. Ще си говорим за топ 10, ще я кажа български, но не, топ 10 хорари, топ 10 хорър мувис in general, които много тайт класация, нали знаете как го правим. Тримата си казваме по три заглавия, без да ги класираме на 10-то, 9-то и така нататък място. И накрая групово, консенсусно ще си признаем кой ни е over the top, най-доброто хорър филмче. Така че с новия епизод на Inglourious Guns започваме. Знам, че след като сте гледали топ 10 български филми, си мислите, че се повтаряме като тема, но не, тук наистина целенасочено това са хорър филми, а не случайно получили се такива издевателства над киното, където може да си изтръгнете ногтите, да ги изядете, да ви се пребе, това тракта, храносмилателната функция, whatever, чревна, и да се натроите и да умрете. Но ще ви убием с яки заглавия. Здравейте, не им казах здравейте. Здравей. И повода е Хелуин, нали така? Хелуин е за няколко дена. Благо Иванов е популярен с това, че винаги се търси повод. Е, трябва да имаме повод, трябва да имаме причина. И ми хубаво. Да, като стари вице, няма да го следствие, добре. Имаме ние заглавията, ги знаем, обаче вие още не ги знаете, освен ако не сте прочели обстойно написания текст под видеото. Отново дело на Благой. Така, аре вие ще почнете, аз ще съм тройката примерно, ще почнем от Благой. Добре. Кое е първото твое заглавие? То даже по-добре така, защото моят филм, с който ще почне, най-стария от всичките, които са. 32-а година е. Добре. Казва се Фрикс на Тод Браунинг. Фрикс, изроди, уроди. Губа, габа, лана вас, лана вас, лана вас. Владайовци. Това е супер яка. Лана вас е, да, легенда и си използва и цитирам. Губа, габа, лика. Точно така. Филма, накратко, за много накратко, защото аз много мраз да разказвам сюжети, това е много тъпо, обаче по две време се налага. Филма разказва за един карнавал, за трупа от изроди, някои от тях са нормални хора, но повече са хора с някакви малформации. И една танцорка на трапец, примерно, мисля, че беше жена, която е красива, секс символ на трупата, уж се влюбва в едно джудже, тъй като разбира, че той има някакво там наследство. Женят се, всичко е много красиво, в крайна сметка трупата разбира за това, че бракът е ефективен и е чисто по сметка. И така, упражняват едно отмъщение върху въпросната маска и нейния любовник. Това е много грубо скицирано, нали, нахвърлено на сюжета. Всъщност, якото в този филм е, че той показва по блестящ начин как изродите се държат като хора, а хората се държат като изроди. Това е една от основните теми. И със страхотен кастинг, защото там нямаш специални ефекти и грим по самите изроди, те са истински изроди. В този смисъл филма, поради своето политически некоректно естество, едва ли би могъл да бъде направен в 21 век по този начин. Даже този филм е донесъл проблеми на режисьора Тод Браунинг. Браунинг прави година по-рано Дракула с Бела Лугоши, с което си създава име и така авторитет. Реално е на позиция, в която може да заснеме каквото си поиска. Той решава да заснеме именно този филм, който е по мотиви от един разказ, който се казва Спърс, ако не се лъжа. Авторът беше някакъв автор на хорър Тод Робинс, може би бъркам името, мисля, че се казваш Тод Робинс автора. Това не е толкова важно. Филмът е много свободна интерпретация на разказа и след като се появява, буквално шокира цялата аудитория. Стига се от там, че е цензуриран. Филмът е бил с оригинално времетраене 90 минути. Режат 20 минути, съкращават го. Тези 20 минути, даже доколко знам, са абсолютно изчезани, изгубени са, не могат да се възстановят. Нещо повече, филмът е забраняван на много места, вчето в Великобритания дълги години е забранен. И най-тегалото от цялата история, че всъщност, въпреки своята човещина в сърцето на филма, който е много човешки филм, всъщност много тъжен филм, Браунинг не успява да си намери много адекватна работа след този филм. Трудно успява да навие някой да спонсорира филмите. И в крайна сметка този филм бележи така началото на залеза на кариерата му. Но според мен, ако отиде в цирка и се направи на фрик, ще може да го вземат и ще продължи. Сега вече не, защото ако отиде, със сигурно ще го взема. Сега би отишъл в Walking Dead. Но дали, примерно, сега е така, off-topic exploitation, midget exploitation в Willow, не. Пак са хора с... Това не, значи аз знаеш какво бих дал за пример сега опит за направената на нещо такова. American Horror Story... Тъпо е. Не е тъпо, има истински фрикове там. В American Horror Story... Да, American Horror Story четвърти или трети сезон беше? Значи той е последен. Пет последен. Трябва да си го казват фрик. Хотела не е почнал още. Е, почнал е.
Почна ли? Е, май почна. Добре, пред последния сезон беше, имаше наистина Фрико е жената, дето е без крака. Да, да, тръста, имаше... Този момчето с... It's not the same, начинът по който е показано не е същото. Не, не, той беше... Това е най-близкото нещо до Фрикс, което аз съм гледал съвременен филм. Не, не, то пак беше с подобен сюжет и наистина в този филм отново виждаше до голяма степен обръщане на ролите. Там някои от фриковете бяха изверди, да? Имаше и фрикове, които бяха чудовища, но е близък, той е прав, че е близък до Тод Браунинг доста, реверансите към Тод Браунинг са много, освен това някои от фриковете са истински, даже един от тях загина в инцидент наскоро. Там този джуджето, което... Да, аз четох, как се каже, да, в героя не помня. Не знам, но се сетих. Загинал в инцидент. Смятам, че е близък, адекватен пример, не съм сигурен точно, че може да се рече експлоатация на това нещо. Не е експлоатация, напротив. Това е, че е в Фрик, но Тод Браунинг не е експлоатация. Напротив, точно обратно, той според мен показва в Фриковете в истинно човешка светлина и по-скоро се опитва да им да създаде някаква форма на кореспонденция между тях и между хората, които са предубедени към тях. И всъщност това е основният плюс на този филм, че той е по-скоро като документален филм за човещината на тия хора, които на пръв поглед не приличат на хора. Казвайки експлоатация, нямах предвид в негативния случай да ги експлоатира на техен гръб да печели или някаква корисна цел, но със сигурност е използване на това, което са. Доста често в класическите хорър филми има елемента, използван така в социален коментар, веднага сетих за зомбита, ще стане дума, дето, нали, критика за комерциализма, консуматорското общество, зомбита е един вид са нормалните едва ли не, а хората са брутални, нали, ще говорим за това. Кажи сега, хората използва като си започна да пляпаш, аз между другото, подели за аз твоето първо заглавие. Да се включам, аз винаги много обичам сегуей, да мога да стъпвам върху нещо. Сега в случая няма върху да съм, ей, сега Бългой, какво хубаво каза, аз ще стъпа на това нещо. Наистина не знам с кое от моите трите заглавия да започна. Първо искам да ви кажа, че много ми мраза за тази тема. Просто бях като дете в сладкарски магазин, деца му кари само три. Човек, аз само седа, взел съм си ги под мишниците и само излизам, а това, и вие тук се опитвате да ме убедите, че това не е сега чист хор. Това тук е с, как се каже, с някаква бадемова пастичка. Как беше така известната бадемова? Марципан, нали, дето българите мислят, че е лош шоколад. Няма значение, просто бях... Топеле, кажи си филма! Много се дразна, много се дразна. Да каже Ставо Горея, че избора беше много труден. Избора беше много труден. Ти харесваш страшен филм. Страшен филм. Давай, кажи ще започна, понеже от по-старите филми започвам моя филм, който ще избера сега, който ще кажа. За мен това е един филм, който може да спори с фаворита, който съм избрали за най-добър хорор филм на всички време. Според мен може да спори. И това е един от най-добрите хорор филми, правени някога, без никакво съмнение. Казва се Екзорсистът. Сега Благой се усмихва, защото той е популярен в България като заклинателя. Никакъв проблем нямам с това. И филмите са излизали като заклинателя. И книгата на Уилям Питър Блати, която е филма, няма проблем. Просто наистина по-ми харесва как звучи Екзорсистът, защото самия на ритуал на екзорсизъм се казва екзорсизъм, не е заклинание. Затова. Иначе, окей. Okay. Купете си книгата за клината. По селекция на лично на нашия приятел Бобай. Окей, да. За този филм може да се говори супер много. Ще кажа лично на мен какво ме впечатлява. По принцип не съм фен на религиите, но нямам проблем да гледам филми на религиозна тема, напротив. Когато всичко е така добре аргументирано и е поставено в определени рамки, филма следва тези рамки, това супер много ми допада. И така, едно от най-любимите ми неща в този филм е, че когато ти си религиозен човек и приемеш тези догми, ти си длъжен да следваш тези догми. И финала на този филм, не знам дали е редно да издаваме. Да, редно, разбира се. Когато младия отец приема пазузо, нали пазузо, така да. Ти ги знаеш, и жертва живота си, се самоубива в името, нали, да спаси света от това същество. Това е един вид, нали, паралел с жертвата на Исус Христос, определено, нали, за да може човечеството да продължи да съществува. За мен това е висша така проявление на истинската вяра. Ако ти си истински вярваш, трябва да си длъжен да го свършиш това нещо. Това ми харесва. Значи, за филма... Да почна да говоря за, как се казва, за качествата, чисто кинематографични, е смешно. Този филм е
изпипан от всякъде, брилянтен, не случайно е първия хорър филм номиниран за Оскар. В всяко едно отношение мисля, че ще се гласиме, че е перфектен. Ще ми се да кажа, толкова много неща мога да кажа. Сега ми хрумна за тия Subliminal в Боен клуб, помните ли, където мига фреймове в кадъра. Един и първия филм, които се обвинява, че използва такива подсъзнателни, нали, по един фрейм кадри, които да ти влияят по някакъв с образа на Пазузо. Има уникални неща, но те се забелязват. Ако можеш да ги забелязваш, значи не са подсъзнателни. Не е много добре. Другото, което технически е съвършен, развива специалните ефекти по прекрасен начин до ден днешен. И грим ефектите. Това имах пред грим ефектите. И не само за Линда Блеер, която се е направили, нали, обладана от демона, ами Макс фон Сюдов, който е състарен. Въобще, така, елементите, пак ме е фанало гореят. Да. Елементите, които са в развити в киното като изкуство, всичките са на висота, но това, което така филма е добре за вярата, искам да кажа, за последиците от вярата, за вярата, когато е поставена под съмнение, това е много важно. Съмнението е част от християнското вярване, което за мен е най-интересно въобще в цялата религия. Е, сега, докато го споменах, си мислих за още нещо, което ми избяга, беше това. За майката, която, нали, приема детето си, майчината любов, която приема детето си и така каквото е. Но най-важното, което трябва да се каже, защото този филм е по действителен случай. Книгата на Уилям Питър Блати е направена по така... Вдъхновена е. Значи самия Уилям Фридкин е един от най-добрите живи режисьори сега. Той споделя, че прави изследване на цялото дело там, което е било, и го е поставил по възможно най-изчистения и нормален начин, но без да... Според мен няма... Много говоря. Според мен няма съмнение дали е фалшиво или не. Истинско е. Той е обладан от демон. Но в случая той казва, например, обръщането на главата, която е такова, каза, че не е чак, нали, реално описано в кадрите, но в кадрите, как се казва? Ние. В аналите. Но не са го използвали за художествени цели. Окей. Okay. Въпросът е, че аз вече не знам. Книгата е вдъхновена от този случай. Да, в случай, че мисля, че беше с момче, малко по-голямо. Да, момче, сменена. И е доста развита историята. Не следва едно към едно този случай. Разбира се, няма как да го следва, защото всички случаи на екзорсизъм са по-скоро проява на някакви психически отклонения, не на реални демони. В съвремието са му правили анализ, да, в което няма никакви доказателства, няма, че да, това нещо, което е направил, езиците, раните по тялото, не може да си ги направиш сам по себе си. Но така поставен в контекста, както казах, аз нямам никакъв проблем. Аз му вярвам от първата до последна минута. Този филм изхожда от позицията, че съществува ад и рай, и това са границите, в които работи, и ние му вярваме във всяко едно отношение. И много важно нещо. И няма да работи иначе. Малка скоба. Това нещо, по което Фрикс на Браунинг си прилича с заклинателя на Фридкин, е, че и двата филма, според мен, не биха могли да бъдат заснети днес, 21 век. Тия филми не биха могли да бъдат направени по този начин. Заради художествените си приеми, заради някои крайности, които наистина днес може и по-скоро не биха били допуснати поради някакви такива криворазбрани морални съображения. Да, и той е Грол със сигурност не пести от към такива неща, които... А диалога с момичето, и да не казваме там сак, аз мислих така да отворя и да познаете кой е филм за майки, да споменам, и за някакви ножиците. Това имам преди до голяма степен. Не, но можеш да спреш да говориш за този филм, като кажеш коя е най-яката реплика. Кажи. Аз не мога да произнеса. Your mother sucks cocks in hell. Да, точно това иска да кажа. И там, където хъмнах, не че исках да те спра, защото ми е толкова щастливо да ти говоря, да те слушам, извиняй. Макс фон Сюдов, не е нужда да го гримираш да изглежда стар. Той е роден стар. Не, там е млад. Да. Човек, той е 70 години изглежда стар, а играе епизод 7. Толкова е... Именно. Той е случайно в екранизацията на Стивън Кинг, не тази, която не сме избрали за каквото и да било. Нужни неща, той играе дявола. Той е дявол, да. Така че... Макс фон Сюдов е голям. Перфектен. Добре, сега да чуем Ел. Все пак да си дам дума и на мене. Аз съм много по-обран от вас, просто защото дар слово не ми дава, а имам някакво уважение към аудиторията, а и към въобще към съществуването.
Моят първи избор, моят първо заглавие, това е не по-малко достойно, Кошмари на Елф Стрит, където, разбира се, няма елфи, но има елми. Това е Уес Крейвън, Господ здраво да му дава. Да. А, не! Той вече не е сред нас, за съжаление. Страхотен слашър филм, нали така обичаме да го казваме, слашър филм. Една от най-емблематичните роли на Джони Деп пак спойлвам, страхотна дет сцена. Той изригна в този филм. Той е червак, гор, фърчи да си ебе. Аз първи път, когато гледах, страхотна е. Чуй как сме направили. И в интересни сцената билдъпа към тази сцена някакъв такъв, окей, изведнъж бам! Нали? Така, на какво ни учи Кошмари от Елм Стрит? Не заспивайте, защото Фреди Крюгер ще дойде с нощчетата. Нали? Какво всъщност това са? Ножове ли бяха? Някаква ръкавица с някакви... Да, обезобразения, физически обезобразения. Фреди Крюгер сам по себе си е скери. Скери е, нали, без значение дали му виждаш нали, плашещото лице, дали го виждаш колко е. Той е малко като чучело е. Да, той е бугимен. Да, той е бугимен. Страхотен е. Тъпо на Бугиович. Тъпото е, че ти не мога му избягаш. Не няма никога ще заспиш. Точно, да, имаш защото не можеш да не спиш. Не освен ако не си Едвард Нортън в Боен клуб, не можеш да не заспиш. Нали? И то с какви последици. Да, с какви последици. Така че Елм Стрит е класически хорър. Нали, хлопетите дори няма да ги коментирам. Много ме кефи там. Нали, като... Добре, Джони Деп. Реално тогава не е популярният Джони Деп. Той дори е, това е преди Взвод. Дебютът му е Взвод. Преди Взвод е това. Преди Взвод ли е? Да. Защото там е интродукшен. Както идея. Добре, някъде там е в този период, където реално ти нямаш от ние популярни. Сега ще натъпчат... Не е натоварен, да. Ще е наблъскан с някакви популярни модели. Джон Саксън ти е звездата, даже не би казал и звездата на филма. Но не е толкова разпознаваем. Не. Ингланд. Робърт Ингланд не е имал до тогава кариера особено голяма. Е имал е роля, но все пак не е бил и това, което е. Да кълцаш дразнещи пубери. Какво по-хубаво от това? Така че Кошмари на Елм Стрит. Основополагаш филм, това добре си го избрал. На великия Уес Крейвън. Аз лично го избрах. Добре, ние се ебаваме сега. Той благо е в стихията си, естествено. Това са хорорите. Това е, той за това се е родил. Но няма как да се пропусне този филм и с удоволствие нали, го споменавам. Редно да отбележим, че имаше чудене, Елфа имаше чудене дали да включи и писък на великия Уес Крейвън също. Също в крайна сметка няма да вкараме писък в класацията, но е важен филм. Отчитаме го като такъв. Направо една бройка. Вкъса ми се сърцето, защо разбираш. Е, човек, че не мога да вкараме филми. Има, ви сега топ та лойка, дай си говорим за топ 100. Следващия филм, на който съм се спрял, е от 70-те. Дринка, диши. Направо на един. Диши. Малък пролог, Нощта на живите мъртви излиза 68 година на Джордж Ромеро. Много основополагаш отново филм. И жанрово, и структура определяш, и там всякакви неща. Освен това, той е много важен от гледна точка на независимото кино. Той е измислил независимото кино. Това казваме, да. Филм Паржола. Нещо повече, това е филм, който независимо дали си фен на хорора или си просто кинематографист някакъв, ти го копираш след това като модел направен на малки, скромни, независими филми. Тоест, той в този смисъл наистина революционен. Само, че няма да ми е той в десятката, ще ми е по-важния филм, Зората на мъртвите от 78-ма, пак на Джордж Ромеро. Филм, който не само надгражда митологията на първия, но и вкарва много силна доза подтекст. Тук имаме много, много добър пример за филм, който работи с алюзии, с метафори, прави дисекция, там много кърва дисекция на консуматорска Америка, има политически метафори вътре също. Една от основните заслуги за съществуването на този филм е Дарио Ардженто, италиански режисьор и сценарист, който помага на Ромеро, като му каза, ела при мене в Италия, Ромеро отива, 1-2 месеца пише сценария, Ромеро има продуцентско влияние върху филма, нещо повече, Гоблин, която е бандата, която прави музиката за много от филмите на Ардженто, участва в композирането на саундтрака. И въпреки, че филмът е много американски като тематика, като визии, като стилистика, в него има някаква европейска атмосфера, някаква европейски вайб се усеща. И всичко това, като го събереш на едно място с този наистина иновативен за това време сюжет, с нали, шопинг мола, в който се барикадират хора и оцеляват, и ти наистина виждаш тая лека врътка, в която зомбитата от чудовища лека по лека започва да се превръщат в малко по-очовечени образи. Това ескалира много повече в следващите филми, особено в Деня на мъртвите с образа на Бъб, но той е друг филм, няма да се спираме на него, макар че също е много, много добър филм на Ромеро.
Том Савини, един от хората, които участват в техническата реализация на филма, каскади, екшън сцени, помага и в някои от сцените, режисирането на някои от сцените, той занимава с грим ефектите във филма. Ужасно устарял, технически много устарял филма, изглежда нелепо на моменти, обаче именно чрез този филм Савини поставя едни нива на заснемане на грим ефекти, които по-късно се имитират много, повтарят се и се подобряват съществено със следващия филм от поредицата на Ромеро за зомбитата, споменат Единът на мъртвите, където дори и днес, като го гледаш, виждаш, че наистина нивото е така, доста високо. Доста високо. Зомби ми лайки. Всички от... Той после като се като направи ремейк на Day of the Dead. Не знам... Не, на Night of the Living Dead. Да, Том Савини направи ремейк на Night of the Living Dead, който ремейк всъщност не е много лош. Той е адекватен, определен. Ромеро е сценарист на ремейка, Савини го режисира, бил е много по-кръвъв, но е усъкътен от сценарист. Едно яко нещо е в Super 8 на JJ. Да. Малките хлапета, като дето снимаха филм, те правиха точно... Браво, Елче! Съвсем адекватно! Ай си бележника! Има 6 по хора. Знаеш какво ти ще имаш забележка? Моля, доведи родител, защото имаш логорей и пречи на децата. И ти ще станеш като нас. Сега, кажи сега, ти приключили. Сега аз съм бърз, очевидно. Много давай, добре, много добре. Благо бързия, така съм викали. Този път моя сегуе ще бъде много личен, много се радвам, че Благой каза Night of the Living Dead. За мен два от най-великите хорори ever made са ми... Като фен на киното съм гледал хорори, нашия фаворит, да не казвам други заглавия, че присъстват в класацията, съм ги гледал, но тези два филма, Dawn of the Dead и моя фаворит, който сега ще кажа, Texas Chainsaw Massacre, лично Благой ми ги е дал, значи той е фен на хорор, ако не сте разбрали, но как братче, дай два филма, тези два филма, щупиха ми главата. Dawn of the Dead е най-великият зомби филм, правен някога. И едно от най-великите продължения. Да, да. Със сигурност, нали, в първия филм накрая, нали, в Night of the Living Dead с хората, които убиват, нали, коментара. Да, и аз, и тук с комерциализъм нямам просто думи. Втория филм, който Благой ми даде, както казах, Texas Chainsaw Massacre, когато го гледах за първи път, бях ето така, просто е такива очи и не може да повярвам, че гледам такъв филм. За съжаление ще трябва да спомена Психо, който е, нали, от слашър филмите, който ти спомена този термин, така води прото слашър филм, наистина носи белезите на жанра. Но Texas Chainsaw Massacre ги извежда до нива, в които може да се твърди, че и днес като е измислил и Torture Porn-то в един момент. Филм, който е представен като действителен случай, но това не е истина. Той е вдъхновен от части от Ed Gein, известния убиец, който е и в центъра на Психо в Texas Chainsaw Massacre и в Мълчанието на агнетата, абсолютният шедьовър. Едно от запазените му марки, ако си спомняте, Мълчанието на агнетата, предполагам, че са го гледали хора, които не гледат хора, или по принцип е да изрязва кожите и да си лепи на лицето. Това са открити в неговото мазе. Leatherface, основният злодей в филма. Leatherface може би е някакъв ключ. Вдъхновен от тези събития, макар не е по истински случай, е нещо, което би могло да се случи в реалния живот. Много хора разсъждават върху това каква точно е темата на филма, пак може да следеш от комерциализъм до не знам какво. Няма да влизам в такива подробности. Ужасно такъв експресивен, страшен филм. Актьорски много добре, момичето. Нали, всички клишета, които днес знаем за този жанр, може да се наблюдават в този филм. Аз не знам тя как е оцеля. Как си гласните струни, как аз съм, си аз съм живи? Аз съм срещал с нея. Тя беше бабка при някакви години. Видях. Ужас, страшно ужас. Криси мъженична ми се стои. Този филм просто нали, да не кажем, че лансира големия бабанката, който, както се казва, използва Power Tools, за да тормози жертвите. Всички такива жанрови тропи и всякакви такива клишета могат да се проследят към този филм. Тинейджерите, нали, които отидат на разходка, попадат стопаджията, ако щете. Няма да влизам в подробности. Наистина, визуално изглежда съвършено. Филма е направен така без пари, на бързо сниман. Много експресивна камера. Сега се опитват да го правят този момент. Така, изглежда по-от ръка, по-ти ги врат камерата в лицето. По-лично по-сурово изглежда. Точно така.
по-уш реалити, нали, с началото, което се представя като, като истински случай. Документ. В днешно време Blair Witch Project няма да го спомена, то не мога, аз не знам, нали, се прекръстим, че не мога вкараме всичко. Той е един от първите филми, който ето, нали, вдъхновено е, вижте как се случи. За Leatherface, как за семейството, което е... Семейството на Leatherface е по-скери от самия Leatherface. Всичките такива елементи от, от сценографията, които сега знаеш, като му влезат в леговището на, на убиеца с скелетите, разхвърляни навсякъде, в този филм може да, да се проследят. Наистина, 74-та ужасно, ужасно силен филм на Тоби Хубър, да кажем, който после прави Poltergeist. Един от големите имена в хорър филмите. Франчайз пак вдъхновява, естествено, хорър филмите, когато са успешни, вдъхновяват франчайзи, къде е успешни, къде не. Между другото, имаме ли филм, който да не е вдъхновил франчайз? Само един. Но има след това един вид продължение. Ще, да не издаме спойлер. Да не влизам в логорея. Това е един от най-добрите хорър филми, които аз съм гледал. Не знам да влизаш или да не излизаш от логорея. Най-култовото на този род филми е, да, Леговището, но трябваше да споменеш Бурканите. Не просто лицата, които нали може да си сложи, Бурканите. Всичко и да, фамилия, да, Wrong Turn, примерно, едно. Те са абсолютно директно взаимствали фрикщината там с буркани, органи и каквото и да е. Поп-културно, основоположни, но поп-културно такова, нали, ще видиш, нали, какви компоти имам човешко. Какви компоти, начина, в който танцува с резачката, така, което е някакъв... Това е шедьовър, да. Това е шедьовър. Примерно в ремейка му от 2000 и не знам. Аз съм фен. Не, аз Као съм пелета фен. Ми е нелепо, Джесика как Бил. Умишлено. Остави Джесика Бил. Джесика Бил. Ма не може заради Джесика Бил да го дадеш. Мен Leatherface ме дразни колко е ретард там. Той е ретард, но не е толкова. Те са им бред семейство. Просто не можах да издържа сцената, в която той се бореше с чершафите. Според мен е Texas Chainsaw Massacre е един от адекватните ремейки. Между другото, склонен съм да до някъде съгласа, за мен Зората на мъртвите ремейка беше също приличен. Аз също съм склонен да съгласа. Него го приемам, наистина е готин. Но на Зак Шнайдер. Зак Slow Motion с Шнайдер. Там обаче плюсът беше, че не правеше копия на оригинала по никакъв начин. Базисният сюжет беше също, всичко останало беше различно. Добре, и тъй като подхванахме с Slasher от Camelon Street, ти спомена, нали, Психо, да, това е моя втори избор. Психо, на, може би сте го чували, Алфред Хичкок, човека, който е направил Штраусите, един ужас, има и такова кръвоносно налягане, дето ти става лошо, като си на високо. Бе, някакви такива филми е правил, много е такъв, много хубав, приятен, дебеличък човек и той, за съжаление, не е сред нас. Психо е моето второ заглавие, наистина. На едно мнение сме за това, че е основоположник на слашера, макар че не е точно този слашер, който имаш група от хора, които трябва да паднат под ножа. Но каквото и да си говорим, класика, безспорно, малко черно-бял ми е, малко повече черно-бял ми е. Единствено Free X може да ми е по-черно-бял това, но като изрежем 20 минути, всичко е наред. Прекрасна роля от страна на майката на Джейми Ли Къртис. Страхотен Норман Бейтс. Уникален. Нали? Уникален. Кой? Антони Пъркин. Паркинсон. Страхотен е. Той е уникален. Особено в финалната, когато стои, се усмихва само и те гледа. Нали? Той е, то не е ужас такъв да ти изплаши. Нали? Обаче като го гледаш и кажеш, той е крипи. Ако го видя някъде, ще се насера. Бе, това е най-страшното. Така, точно това е. И изобщо мистерията, която се създава, нали, веднага пускам една от любимите ми комедии и пародии. Тя има много ниска оценка, така или иначе, Мълчанието на шунките. Там е, то е, положено е върху Мълчанието на агнетата и върху Психо. Страхотни сцени има там, гаври с убийството под душа, нали, с зов за завръщане дори има там, докато се къпе, с игулките. Мотел Семетери. Мотел Семетери, аз съм Антонио Мотел и така нататък. Не, мотел не се казва Грожда, Грожда се казва Мотел. Точно така, но нали, отвратителен ремейк. Ан Хечи не ме кефи толкова, колкото може да ми изкефи... Какво? Ан Хечи не може... Ан Хечи се казва, знаеш. Ан Хейдж, верно? Да, няма значение. Не бих я чукал. И тя не би. Но кой би? Винс Вон. Не бе, Винс Вон. Винс Вон е супер. Там е... Кадър по кадър ремейка е малумно нещо. Аз не мога да се замати идея за проекта. Е, точно тук е момента. Защо?
Да. На Психо няма какво му променеш. Не, мога да направиш нова екранизация с нов кастинг, нов тип решения, художествени, как да покажеш ти неща. Но това примерно, е филм, който не знам ако... Понеже в книгата той... Любимата, ето, зад вас върви, не знам, ако... Да, е, любимата ни реплика, ако има някой, който да не е гледал този филм, трябва да го гледа въжи. Поред мен това ще е филма, за който ще има най-много коментари, лудили сте да го включвате този филм. Психо ли бе, Психо е, Психо е истински основоположник на слашерите, наистина. Но е, яко е... И това... А, между другото, нали, поне да споменах Мълчанието на шунките, актьора, играеш детектив Балсъм, е същия, който играе и в... Не мога, кажи. В кой епизод? Какво? Не знам за кой говориш. Не, бе, не. Детектива от Психо играе и детектива и в Мълчанието на шунките, което е много як. Мартин Балсъм. Виго Мортенс. Не, бе, Мартин Балсъм, бе. Да, бе, окей. Балсън. Да. Как ти де? Балсъм. И това е. Който краде пари от шефа си, отива в мотел и го разчленяват. А Алфред Хичкок, дали е имал сексуален тормоз към нея? О, 100% човек, той е тормозил абсолютно. Да, той е нормален човек. Не е нормален. Да, бе, очевидно не е нормален. Така е. Затова, ако снимате с готини актриси, тормозете ги. Да, препоръчвам между и книгата на Робърт Блох. Психо ли? Еми супер. Почти същата. Да, умира ли под душа? А продължението препоръчате ли? Той аз съм гледал... Той е трилогия. Човек. О, не. Това не ми харесва. Продълженията не ми харесва. Книгите са три. Сериала аз харесвам. За екранизациите говоря. Значи книгите са три. Обаче интересно е, че Психо 2 книгата има Психо 2 филм, който няма нищо общо с книгата. Да. Но Психо стига до 4, ами... може би. Да. Може има. Да има такова, и сериал. Без мотел е супер. И Елм Стрит също имат продължение. Не, всичките има, аз това споменах. Само един филм от нашите нямат. Фрикс няма продължение. Само да кажа, че. То не е просто. Ама кофти Франция. В една от сериите на Психо, мисля, че Психо 4, младия Норман Бейтс го играе Хенри Томас. От извънземното? Да, мисля, че той... Дърно не бърка, дърно не се извън, но мисля, че Хенри Томас и между другото беше кошмарно тъп. Не като Челюсти 5, The Revenge. Децата актьори трябва да си останат или с добрия създаден филм като деца, или да станат наркомани, за да ги ебаваме след това. Или да станат Кристиан Бел. Или Кърт Ръсъл, да, или Кристиан Бел и милиони хора. Ама Кристиан Бел не го, Empire of the Sun. Не ти е това. Давай следващия филм. Ими не е да давам, затова трябваше да млъкнете като затварям с реплика, ебати. Така, следващия ми филм е Суспирия. И въпреки, че това не ми е любимия филм от Дарио Ардженто, Профондо Росо ми е любимия филм от Дарио Ардженто. И понеже ми е много любим, трябва да кажа едно изречение за... Късмет върви на големия. Да, Суспирия. Значи, Профондо Росо ми е. Профондо Росо е филма, който не само най-добрия на Ардженто, смятам, че това е най-добрият джалио филм, правен изобщо. Изключително добра хорор мистерия, криминална, с прекрасен Дейвид Хемингс, уникален скор на Гоблин. Профондо Росо е филма, който може би е най-хичколковия филм, правен от италианец ever. И за мен е абсолютно недостижим. Обаче, но няма да е. Обаче няма да е той, защото той ми е повече крими. Ако направим предаване за крими и хорор, по-скоро за трилъри. Не издавай. Може би, да, ще го включа. Няма да направим. Така, може да направим, не знам. Въпросът е, че филма, който избрах е Суспирия, защото той му е най-хорор филма. Окултен, зловещ, ужасно, на моменти ужасно скери, ако си хлапец, а като си по-голям, може би няма да прави такова впечатление. Разказва се за една мацка, Сузи мисля, че се казваше, която отива в Германия в балетно училище и се оказва, това балетно училище всъщност е някаква, нали, параван, зад който се е скрито вещерско сборище. Witchcraft, да. Звучи малко нелепо, обаче филмът е зверски, зверски зловещ, със страхотен скор отново на Гоблин, които са вече, нали, няма колко пъти ги споменаваме. И с много яки звукови ефекти, с прекрасно кадриране, уникална цветова символика има във филма. На моменти ужаса минава от чистото внушение и звуковите ефекти, виенето и, нали, някакви странни аудио ефекти, минава в директен натурализъм, където имаш наистина кървави и много зловещи сцени. Например, куче да те изяде. Аз сещам за сцената с телта, която една мацка оплетена в тело се наряза и умря. Много е зловещо и много типично за Ардженто, той е садизъм към жените. Той тук се проявява по много, много изтънчен и същевременно зловещ начин. И въобщето... Хора... Само да ти кажа... Важно допълнение. Добре, кажи ми... За кучето, понеже когато кучето изяде слепия, нали, когато водеше, ми беше по-скери, отколкото това с телта. Телта или тела? Телта.
Тела. Не ми беше достатъчно. Личеше си, че е едно такова. Няма как да се нарежеш или каквото и да ти стане. Да, това го има малко over the top. За италианците е много специфичен over the top гори елемента. Примерно това го имаше в Лаодила, на Учо Фучи. Ама първото убийство, първата дето е уби, е упеси, това беше... Шедьовър е това, значи това е едно супер дълго. Да. Той го ме е това много добре. Дженто, в един друг филм на Учо Фучи, филма, който се казва The Beyond, Лаодила е на италианците. Там е едно куче, което изяжда също сляп водач по много брутален начин. Също е много така over the top. Но важно уточнение за Суспири, че той е първи от трилогия, така наречената му вещерска трилогия, която е продължена от Инферно, който е през 80-те години правен, който е не лош и завършва трилогията с Майката на сълзите, който не беше особено добър филм. Гледаеме, но там най-доброто нещо бяха циците на Мора Натиас. Ох, човек. Много... Дарио Джедно как падна последните години. Просто много падна този човек, да, за съжаление. Но важният филм е Суспирия, така че... Добре, той... след Суспирия, да чуем и третото заглавие. Само да кажа, да поздравим Влад, ще да кажа. Поздравим, той сега в момента иска да се намеси с обаче, пропускате момчета, да. Най-важният в италиански джао филм. Е. Да. Поздрави. Имаме прекрасен материал, ми е обещал, писал ми е, че го е почнал, да знаете. Супер. Третото? Моето трето заглавие в момента аз го виждам срещу мене, тук е текстът с Chainsaw Massacre, но срещу мене е Evil Dead 2. Oh, значи, така. Така. Изключително важен филм. Един от най-важните елементи на хорора в последните години, като изключим Torture Porn-то, е задължително хорор-комедията. Много важна част от жанра. Това е филма, който е така най-добрият пример, един вид основоположник на хорор-комедията. Първия, Evil Dead, е грубо казано, значи той е емблема на независимото кино за трима души, продуцента Сам Рейми, нали, и главният актьор, забравих името, Брус Кембъл, отиват и правят наистина страхотен филм, невероятен, но той наистина е по-сериозен. Втория филм вече вкарва елемента с комедията. За мен това е едно от продълженията, които без никакво съмнение е надминава предшественика си. Винаги съм, първия, защото го измислил, този филм го надминава по всички, с всичките си гафове, такива континенти, с кръвта, дето веднъж има, веднъж няма, въобще никакво впечатление няма, с резачката, с ръката. Наистина такъв основоположник на жанра, с всичко, което в първия филм виждаме като движение на камерата, като кадриране, нали? Тук вече е изведено на по-доброто. Формулата е изчистена, напипали са момента. Наистина, изключително важен филм за този... То не е поджанър, аз не знам. Може ли да се каже, че хора комедията е поджанър? Може да се каже, че да. За мен това е така наречен жанров отдушник, защото ти стигаш им предел в ужаса. Да. И имаш също някакъв отдушник и за мен това е Evil Dead 2 и съответно и тройката. Много съм съгласен. По някакъв път идва някакси повече. Виждаш някакво супер страшно, разпорва го по средата и ти е един вид смешно. Той така е направено, че гротеската изведнъж преминава в нещо, което ти е трудно да приемеш като истина. Но е този форма, но е форма на естетика. Със сигурност е форма и това забелязва прекрасно при ранния Питър Джаксън след това. Твоя любим филм, дали Brain Dead. Не, аз харесвам Bad Taste страшно. Да, Bad Taste е супер. Brain Dead също е. Ми да Фибълс, ама те са куките. Косач. Окей, нали, това е филм, който е изключително важен за жанра. Нямаше как да го пропусна, защото нямаме други хора комедия, според мен трябва просто да се спомене. Няма какво повече да говоря, освен да кажа, че очакваме продължението. Значи, говори се за Evil Dead 4 от милиони години. Сериал. Не забравяй, че в момента вече даже може да тръгнал или тръгва сериала, който ти е с същия персонаж, той ти е в същията вселена. Те ни обещаваха да направят продължение на Army of Darkness от години. След това направиха ремейк, който беше е pretty decent, направен old school, приятен, няма да го коментираме него, но това е абсолютно тотално завръщане на тримата, така, как да кажа, мозъци, креатив, да, genius зад Evil Dead трилогията, се завръщат с сериал, стискаме палци да оправдае очакванията. Добре, аз си стискам палците на краката, докато съм леко приведен напред, защото шампланът ми убива. Не, това е хорор, не искате да го гледате. Хареса ми. Бриско Каунти младши срещу разни
Разни демонизирани зомби. Да. Демонизирани зомби. Да, бумстик, да. Нали? Бумстик, как пак не го каза? Значи, култови неща не казваш. Yep. Ху, за да не съм голословен и все пак за да вкараме българско кино, моят трети избор е Вила Роза. Знам, че всички сте потресени. Естествено, ще се шегувам. Курза Вила Роза. О, да. Слабе. Третия ми избор е вкарваме The Acceptable Face of Racism. Ринго, Джей Хорър, ама не Даринг. Значи Даринг е много готин. Наоми Уотс, как нали, гледа изплашено, пожълтява е повече, отколкото е жълта. Хлапето е супер скери, нали, много, му, да, много му пасва. Да. И всичко там, нали, изобщо как изглежда. Пипнат е много, много хубав. Един от малкото добре направени американски хорори по оригинален японски хорор. Споменавали сме го в нашия предишен епизод за Узумаки, Ринго, но като първи сблъсък с това, какво може да се случи с девойката с неоформения бретон, бялата ножница и заобщо там Seven Days и whatever. Всичко. Да. Това те втрещява и те поразява. Задължителен за гледане. И е много по-различен дори от италиански хорори, от стандартното слашерско, каквото може да си, да си представите или състарен или подмладен Макс фон Сюдов. Ринго е задължителен не просто като да оправим, нали, да сме междуконтинентални, да покрием всякак. Не, ти го каза много добре. Expect for Face of Racism. Face of Racism. Да, но ти си знаеш, weird. Ти си знаеш, че те са weird. Ти от това научаваш за една друга. Че, нали, едно от порното може да научи за тях, от ненормалните им реклами също може да научи за тях и от хорорите им. Това е просто се обогатяваш спрямо тяхната култура. Нали, разни говнари може да са гледали изпуснати в превода, това никой няма да му пука. Е, какво ли, какво? Замисли думите назад. Това е много харесва. Това е много харесва. Това е сорс за... Важно допълнение към Ринго, към японския филм, той е по романа на Коджи Сузуки. Да. И е интересно, че Сузуки... Винаги като кажеш, когато е по романа, винаги с японското име завършва с въпросите. Да, не е много сигурен. Винаги, така е се казва, Коджи Сузуки? Митсубиши Коджи, окей, както искаш. Митсубиши Коджи? Дюнджито или Дюнджи, нали, Хидел Наката. Дюнджи, ша-ша-ша. Anyway, поинтът ми е друг, че книгата, като те издаваха, за съжаление, по превод на превода, не беше превод от японски, но се четеше окей като цяло, струва ми се. Направя впечатление, докато четох, че първо има разлики с филма, но те не са толкова важни. Тя беше много силно повлияна от западния хорор, като стил на писане. Обаче вътре самата история, самият тип суеверия беше типично източен, много японски. И това го има и във филма. Само, че във филма стилистиката си остава типично азиатска, което е много готино. И да, ти го каза добре, филма наистина е чудесен. Да, сега кажа, благо е много говори. Ти като си запознат с японската култура, с всичките им символи, защото косат не е просто някаква коса, това означава нещо, човек. И като го видиш е просто fucking scary. И Джуон, който за малко не влиза. Дори да не съм запознат, дори да, абсолютен... Да, то си е страшно само по себе си, но когато си запознат и той работи на толкова много нива тоя филм и въобще, не знам, аз няма да влизаме и за ремейка Малака, и с касетата, дете се обажда, и отдайци, и за Self-Fulfilling Prophecies, мога да се говорят милиони, това е въобще, който не харесва хорори. Fuck off. Извинявайте, това предаване за хорори или е? Дойде време за козия рок на хорорите. Нали беше козия рок? Да. Ще го обявим в един глас? Не. Чакай. Копале, казвам едно, две, три и казвам. Не. Окей. Okay. Едно, не, две, друг... синянието! Ню ит! Едно, две, синянието. Синянието. Сега ако кажа, не ми е любимата екранизация на Стивън Кинг, но е най-добрата хорор екранизация на Стивън Кинг. Така става ли? Аз смятам, че не е добра екранизация, аз имам най-популярно мнение. Смисъл, смятам, че е велик филм. Не, това е по-популярното мнение. Ами, не, това е мнението само единствено на Стивън Кинг. Всички останали възхваляват филма като и като екранизация. Това е филмът шедьор. Филмът е уникален, недостижим, всичко, което се каже за него като плюс е 100%, но аз като екранизация съм съгласен, че Кинг има право да се сърди малко и много, макар че Кинг по принцип не разбира много от кино. Но пък е пичага. Но пък е пичага. Написал е два ръста книги, да, които да. Приконанките ти бяха наредили. За екранизация аз съм съгласен, това е много повече филм на Кубрик, отколкото е екранизация по Кинг. Може би така и трябва да бъде. Но работи твърде добре. Всичко в филма е толкова брилянтно, че дори да нямаше нищо общо с нината, пак нямаше. Знаеш кое не е брилянтно? Шели Дювал. Тя е ужасна, да, съгласен съм. Това е момичето, което...
Идеално е. Разваля готов хуй. Не, тя не го разваля. Тя разваля тя готов е... хуй. Хуй, да. Тя е яка, с това, че е гадна. Разбираш ли? Така е, знам, аз го разбирам. Крипи е момента. Обаче, както Руми казва, тя има лефтерни движения, разбираш ли? Тя като тича, имам чувство, че се разпадне. Тя е Садъка от Ринго. Не, тя е... имам чувство, че главата е защита. Имам двигателна култура, просто. Моля, култура. Като нямаш двигателна култура, да. Отиваш да копаш, бе, бате, не ма занимаваш. Какво ще копаш, къде ще копаш? Така. Няма значение, да, дайте. Какво ни кефи за сиянието, освен на всичките яки неща вътре? Кинг беше обявил нали, някакъв едва не бойкот на филма, въпреки че е комуникирал уж с Кубрик по време на направата на филма. Беше казал, че това е един много интелектуален и студен филм, което за мен е по-скоро и комплимент студен, за филма. Освен това, това е Кубрик. И беше казал много интересно сравнение, дано не съм го казвал в някакво прилично предание, защото мраза да се повтарям. Каква е разликата между книгата и филма? Той казва, че книгата завършва с огън, с зрив, т.е. тя в сърцето си е топлина. Докато филма завършва с лед, той е леден, той е студен. Това е основната, есенциалната разлика между двете. И мога да го разбера защо е бил разочарован. Книгата на Кинг е много, много повече за човечността и за това, че по някакъв начин трябва да намериш надежда в това, докато в филма го няма това. Така, абсолютно съм гласен. Честно прави на човека, че и до ден днешен. Той самия знае, че филма сам е велик, по себе си е шедьовър. Той просто наистина сиянието му е на сърце и преди малко, като казахме, че всичките ни филми един вид имат и продължения, написа романа Доктор Слип ли се казваше? Доктор Сън. Аз го четох. Приятели. Има компромиси okay. И накрая разбирам го. Значи, взел е човека и му е обърнал, това е прекрасно за огъня и за това. Може би аз ще се почувствам неприятно, ако сме на цялата ми концепция. За сравненията между романа и филма мога да направим три предавания по час и половина. Няма смисъл да ги говорим. Моите забележки са само това, че във филма е гробище на индианци и там са лошите. Това за мен е малумно. Това е от ефтиния хорър филм. О, тук гробище на индианци. Само в Потъргайз, да. Където изплуват ковчезите в дъжда, което ме насира всеки което път на той купър на Чексъсо Маскър. Тук в книгата беше супер за всичките лоши хора, които да. Присъстват в този хотел, тяхната енергия се наслада. Това беше велико, това беше велико. Да. Това е загаднато накрая с финалната, с виталната снимка. Окей. Но е много интерпретативно. Окей, той остава там, да. Това е много интелектуално. Въпросът е, че от гледна точка на киното, да кажем, сам по себе си като продукт, ако седнем да го оценим, сиянието е просто абсолютен шибан шедьовър. И не устаряващ реално. Абсолютно, абсолютно не. Просто Кубрик е гений на кино, това спор няма и сиянието е просто го показва на екран. Въобще не говорим за движение на камера, за стедикам, защото някой си мисля, че е доли, но не е доли стедикам. Те скори долите. Не говорим за ракивите от кръв или жената в стаята или близначките деца на клали там всичките. Да. Просто бавното така, напрежението, как се натягва. Точно ли така дума? Откачаш. Вече има. Бавно откачаш. Да, е това. Това е уникално, макар че нали, Стивън Кинг и това е нещо, което не му кефи, че Джак Никълсън изглежда луд още от самото начало. Аз съм това съгласен. Това е нещо, което Джак Никълсън носи в себе си, но за мен лично не е проблем. Не мога да се съглася напълно тук. Той е проблем по линия на екранизацията. Само по себе си за филма не е проблем. Но съм съгласен, защото в книгата Джак няма нищо да, общо. Той накрая се жертва за семейството. Кога вие сте гледали Сияние? Аз като малък. Аз като малък, от първия кадър, той е пълно психо. Аз се насрах на този първия. Значи в колата, когато пътува... Окей, но това не е първия. Когато пътува цялото семейство, той... има го онова, нали, кофти баща. Нали. Раздразнителен е. Примерно тя го е споменала това, да. Примерно, нали, обяснява как е имал пиян и така нататък. Тоест, да. Не можеш да си представиш, че ще се получи нещо подобно. Ти не знаеш какво той имаше ишус, той имаше ишус и в нивата по същия начин. Точно така. И постепенно. Да, това е за изолацията, човек. Това е супер важна тема, нали, като си изолиран за самотата, като седиш. Да не говорим, че той е толкова важен тоф. Той затова се дразни Стивън Кинг, защото той е първо алкохолик, да. Второ е писател. Това е. Той е вътре негово си, негово си. Моля? Той е негово, да. Да, смисъл такъв. И като си представиш, като имаш writer's block, като не може си пинеш и всяка дума, като кая, както казва, could you just not breathe? Само жена ти, като диша до тебе и те дразни, разбираш ли? Да, и те дразни. И специално, така.
и откача. И Джани, тази сцена ти я беше пуснал. Може да потърсите по нашите канали. Да, как се надъхва човек с брата? Да. Е жесток. Но да не забравяме, че до 97-ма година Кинг може би имал основания да се дразни. След 97-ма няма никакви извинения, защото той тогава направи ремейк на Сиянието. Телевизионен ремейк, режисиран от Мик Гарис, който не беше добър. Не беше добър изобщо, макар да беше много по-точен. Той с този човек работиха по някога неговия екранизация. Проблема е по-скоро в Мик Гарис, който винаги е бил сравнително посредствен режисьор. Кинг смятам, че не трябва да си адаптира сам книгите. О, Боже, трябва да ги оставя на Франк Дарабонт и на някакви други хора. Роб Райнер, нали, съответно Уилям Голдман. Нали. Писател, но киното си е за киноджи. Да. И да, ти спомена и Stand By Me, и Stand By Me на Роб Райнер, там не помня кой казва също. Мизери, Уилям Голдман мисля, че беше адаптирал. Но имаме потресаващи екранизации на Стивън Кинг. Интересното е, че когато Голдман е адаптирал Мизери, това е малка третия скоба, обаче интересно, той е искал да направи сценарий по Мизери, защото като е прочел сцената с отрязването на кръка, която в крайна сметка не влиза в книгата, във филма не влиза. Защото в книгата той... Това е брутално. Не, тя му чупи... В книгата му отсича кръка, във филма му го чупи. Кати Бейтс. Кати Бейтс носи. Урод! Да. Велика. Все пак, преди допълнителни неща да кажем, само да се извина, че не сме сложили някои филма, които може би си и говорихме. Много филма, които не сме сложили. Носферато на Фридрих Мурнау, Нещото на Джон Карпентър, Очи без лице, много си удрина, сложена на Жорж Франжу, Мухата на Кроненбърг. Няма да слагаме Екзистенс, защото е сак. Не, бе, стига. Даже няма да си правя труда да казваме едно заглавие, което не сме сложили, защото край. Така, можеше много неща да сложим, наистина, просто някак. Просто не може наистина. И сега ако някой пита пришелеца, в друго предаване ще влезе. Sci-fi. Ще влезе пришелеца. Някой няма, не обещаваме, ще направим топ 10 sci-fi, но най-вероятно. Ще направим топ 10 пришелеца. От 1 до 10 ще е пришелеца. Скоро ще, ще можем. Само на първо място ще е Alien. Четвъртия няма да влиза. Никой няма да влиза, освен първи и втория. Първи ще на първо място, от 2 до 10 ще е. Това е много строг, да. Но аз съм окей. Специално за Сатир 73. Курс за Сатир. Абе, чакай сега. Исках нещо да кажа за Сиянието. Кажи този филм как е повлиял на хиляди неща. В смисъл, добрият и хорор филм е не само да бъде, да кажем, да излезе извън пределите на своя жанр. Това е истинско доброто кино, защото хората, които казват, аз не гледам да хорари, могат да го оценят този филм по достоинство. Дори са склонни да кажат, че това не е хорор, само защото не отговаря. Точно, аз съм имал ужасен спор за това дали е хорор, само защото да, има... Абе, как не е хорор? Очевидно е хорор, да. Чак се дразна. Сетих ви какво исках да кажа. Че въпреки ние, нали, в началото, когато отива на интервюто, да. Джак и му казва тук еди какво се е случило, той да, е откачил, насякал ги е, бла-бла-бла. И ние знаем всъщност какво ще стане. Обаче пак ни е яко. И добре, ако си с малко повече така кинокултура и изобщо си по-запознат, ако не си пълния такъв с капаците, но и какво гледам сега. Да, да не говорим, че книгата вече е бай популярна. Да. Човек, според мен, този филм не ти виждаш как виждаш той, как се превръща в точно онзи. Кога го гледа този филм? За първи път ли? Много е важно, много е важно каква кино... Значи аз съм пускал писък, не писък, ами не ми е бил първия. И казва, ами то е ясно. Е, да, е ясно, защото си изгледал 550 милиарда филми. Не съм изгледал 500, значи, този филм е керактер, в този филм има герои. Не са толкова като в романа, обаче като ги гледаш, според мен можеш да предположиш, че нещо ще се случи. Да, ще се случи. Трима души, семейство, което явно има проблеми, са изолирани. Ще има ескалация на нещо. Но добре. Аз не бих предполагал, че баща ще ходи, ще гони детето си с брадва да го трепа. Мисля, това е нещо, което не може да предположиш. Проблема е, че... Не, напротив, стигаш до момента, в който откачи, най-вероятно, той ще откачи. Да. Нали, майката не е точно това, тя ще откачи, ще паднат ставите, примерно. Обаче, щом той ще откачи, какво може да се случи? Ще се самоубие ли какво? Може да го хванат и да го джустират нещо. И да кой ще го вземе? Да, оня господин дец си дигна бате от лятната си вила и отида да също беше, получи една брада. Това също беше по-скоро тъпо и беше самоцелно във филма, според мен, защото той просто... Беше готин, защото това е края на твоята надежда. Като кажа се, ето, идва, той сега ще спаси детето. Според мен трябваше... Малко много им беше малко самоцелно. Дай да има едно убийство. Докато в книгата нямаш убийство, реално. Нямаш. Единствено, който умира е Джаки, той е умирал в експлозия, нали? Не замръзва. С болера.
С бойлер. За замръзването му пак е много яко. Не, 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 много бойлер, яко, супер. Няма спор. Освен това, като говорим за това, какво очакваш, няма как от филм като Сиянието да не очакваш. Първо, защото ти малко много знаеш какво е Сиянието. Дори аз преди да го гледам, знаех какво е Сиянието. Озарението. Дори озарението. Не, дори да не си чел. Ми, на мен от началото ми е ясно, че нещо ще се случи. Този филм няма да завърши с цветя и рози. Примерно за психо не може си сигурен, че става дума за шизофрения. 60-та година. Това е бил тотален твист. Не е правилен, да. Не е правилен. Естествено, че някой може да каже, ей, аз си знаех през цялото време. Да, кажеш началото, много важно, защо го мислиш. Но да, като флеш, като почне да разглеждаме символиката, то това са пак магнилио за лабиринта, какво иллюминатите? Означава. Иллюминатите, има ли иллюминатите? Там, за Apple 11 не, но малумна работа. Не отивай там. Съжалявам, малумна работа, това се казва overanalyzing. В смисъл такъв, нашето предаване, ако фанете да го анализирате, ще видите, че ние сме доказателство, че на Марс не са открили вода. Със сигурност гаранция ти да. Ти да, няма значение. Супер! Значи, доволни или не, винаги може да ни пратите по една брадва на Пощенска кутия 1000, нали, София 1000, улица Сан Стефано номер 1. Ага, не сме там. Благодаря на Димитър Дринов, Богой Иванов и на МОА за тази разнищванка на тема хорър филми. Разбира се, ако имате някакви проблеми, млъкни Дринов, ако имате някакви проблеми или имате какво да допълните по отношение на нашата класацио топче, винаги може да го направите в коментарите. Копале, дай ми 5 минути, знам, че закриваме. Не, това е най-обичам така, най-обичам. Не. Копале, как мога да говорим за хелуински филми и да не споменеме Хелуин, бе? Мислих ми си за Хелуин. Една дума да кажем просто. Или за Trick or Treat, да, който е прекрасен. Да, Trick or Treat е толкова важен, по-скоро мога да направим някакъв ревю. Хелуин е основополагащ, той между другото е преди Сиянието или не е преди Сиянието? Преди Сиянието е. С Steadicam използване, Point of View. Point of велик, view, да. Велик, съжалявам, но че Хелуин, не го спомняхме. Но Хелуин ти до голяма степен следствие на психо. Да, вече мога да затвориш. И след като разбрахме, че в Хелуин Джейми Ли Къртис не бива покосена от Майкъл Майерс. Да, Майкъл Майерс, да. Всяка Майк Майерс. От Остин Пауърс. Шаги, бейби! Но пък за сметка на това имаме страхотна тиква на Бла. Така че Хелуин е маркиран. Checked, fact. И ако направиш още един грешен завой да ме прекъснеш, ще получиш брадва в главата. Между другото, наистина най-крипи убийствата май са с брадви, човек. Мисъл, не че искам да ми наръгат нож под душа, ама от брадвата няма как да оцелееш, нали? Да кажа ли, че ще ме наръгаш, зато не запази мощ. Няма. Не отговаряй, това е трик. И това е. Подарете си по една брадва. Винаги има някаква баба, която го заслужава. Чао и до нови срещи с следващия епизод на Inglourious Guns.